Полиция, стой! Документи за проверка. Нищо не споменавай, бе! Документи са предъвидници! Не се съпротивлявай! Стой, нападай! Ако използваш сила, не използвам и ние! Не се съпротивлявай! Стой, не мърдай! Тави ръцете! С атрактивна демонстрация на полицейски техники започна състезанието «Ваканция здравей, да играем безопасно». В него шестокласници от 4 училища от Пазарджик мериха сили в няколко дисциплини – викторина, подреждане на пъзел с пътни знаци, кръстословица и решаване на училищен казус. За състезанието не сме се готвили кой знае колко, обаче внимавахме какво ни казват, слушахме и най-важното работихме в екип, което ни донеси победата. Коя от задачите затрудни най-много вашия отбор? И според мен най-много знаците, защото много се притеснихме и всеки се опитваше да реди навсякъде и не ни се получи много. Беше много вълнуващо и мисля, че всеки един от нас много се е забавлявал. Беше много предизвикателство за нас и мисля, че се радваме всички за резултатите ни. Супер си прекарахме най-важното, което е забавлявахме се. Радвам се, че първо, както Иван каза, имам нови приятелства и се радвам и дано нашето училище се горди с нас. Състезанието бе организирано от областната дирекция на МВР в Пазарджик, Общинската комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни и Община Пазарджик. Показаха завидни познания както по отношение безопасността на движението, така и за противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, що е то престъпление, що е то нарушение, какво може и какво не може да се прави, какво се допуска и какво не се допуска, кое е безопасно и кое не е безопасно. И това ни кара да се гордеем и да се радваме все повече, че сред младите хора има голяма надежда за израстването ни като нация. Специално внимание бе обърнато на всичко рисково, което може да се случи както на улицата, така и в интернет. В училище ни подготвят, както и вкъщи, и затова сме запознати с всички правила. За показаните знания във викторината учениците бяха отличени с награди, а най-добрият отбор грабна купата на състезанието. Нямаше много трудни въпроси, някои места затруднихме, но в крайна сметка постигнахме и първо място. И сега този трофей ще го гледаме в нашето училище. За доброто настроение по време на състезанието се погрижиха мажоретки от Пазарджик.